Камерата на строителите в България проведе среща с парламентарната група на Обединените патриоти, за да потърсят помощ за безпрецедентната атака срещу целия строителен бранш, идваща от БСП. Строителите станаха жертва на опитите на левицата да дестабилизира държавата, целейки се в най-уязвимите сектори. Вижте, ние вчера направихме една среща с председател на Народното събрание и тя каза така, цитирам: "Вие сте много лесна дъвка в момента." Както искате, така ме разберете. Ако проследим какво се случва в Румъния, ще си дадем много лесен отговор. Махаме голямите, остават малки и тогава ще дойдат някои други хора да поемат работата, а ние пак ще я свършим. Няма други. Това е основната цел на БСП. БСП деструктивно играе в абсолютно всички браншове и нейната цел е където може, което не е доразрушено, да го сръднем с основи. Представителите на камерата дадоха своите предложения, които да оздравят сектора. И ние работим по 5-6 основни проблема. Това е ЗОП и ЗУД, сиреш промяната на законовата практика, която да даде по-лесен начин да се провеждат търговете и след това да се проверяват. Говорим за образованието, говорим за привличане на хора от диаспорите, които да могат да работят за нас, защото за жалост продължава изтичането на работна ръка и това са същите тези строители, които работят некачествено, отиват в чужбина и там работят страшно качествено. Що? Нали са същите? Насякъде липсват кадри в областта на строителството. Ето, бяха изнесени данни. От 780 завършили в професионални училища, едва 4% са продължили да се занимават с тази професия. Така че браншът търси нашата подкрепа и за промяна на законодателството, за да може да се изчисти от некачествените фирми. Промяна на законодателството в отношение на това да могат самите те като браншова организация да отнемат лицензи, защото това право по сегашното действащо законодателство не им е дадено и те де-факто се появяват само като нерегистратори относно категоризацията на строителите, но после нямат абсолютно никакви правомощи да отнемат даден лиценз при извършено некачествено строителство. Патриотите изразиха подкрепа и готовност да разгледат предложенията на Камерата на строителите.